Здравейте на всички! От много време се каня да превъртя GTA San Andreas. Като цяло, някои от вас знаете, много малка част от вас всъщност знаете, хората, които следите стримовете ми, че аз реално 2022 към края се хванах да превъртя всичките GTA игри, като започнах от тройката, превъртях Vice City, след което превъртях четворката. С четворката, някъде по средата на четворката започнах и петицата да играя. Четворката супер много не ми хареса, между другото, както и тройката. Vice беше горе-долу окей и общо взето тези игри, които бях играл като по-малък, като ги изиграх като по-голям, като човек, който е играл повече игри, не ми харесаха кой знае колко много. San Andreas е една от игрите, която супер много ме кефеше като бях малък, харесваше ми много повече от всички останали игри. И може би това беше причината до сега да не съм я превъртял, понеже не искам да си развалям спомена за самата игра. Но да се надявам да не ме разочарова, защото все пак това е игра, която винаги съм казал, че е много хубава. Сега като по-голям човек ще изиграя отново. Естествено ще играя Definitive Edition. Имам купена, между другото, San Andreas, която всъщност не знам дали може да си я купите, защото имам платената версия, не съм я купувал. Бяха я пуснали от Rockstar безплатно преди време, мисля, че около 2021 някъде бяха я пуснали безплатно и си я бях взел и имам реално платената версия на играта в Rockstar, но имаше някакви проблеми с нея, свързани с фреймрейта. Ми бях казали някои хора, че оттам идва целият проблем, понеже докато си играя играта, изведнъж нищо започвам да се въртя като пумпал. Камерата ми просто се въртеше, не мога да контролирам нищо в играта. Имаше едни проблеми с графиките, които те реално бяха от фреймрейта, от другото не знам какво точно беше, но все едно мишката ми се дисконектваше. Имах супер много проблеми с играта, затова съм купил Definitive Edition, беше на намаление, нещо му по врата, така де, купил съм Definitive Edition и всички тези проблеми не би трябвало да ги има, понеже другата игра е от 2004 година. Тази от 2020, ако не се лъжа, 2021, нещо такова. Така че не би трябвало да ги имат тези проблеми, които ги имаше преди. Също така, тая игра, мисля да направя следното нещо, да качвам веднъж седмично на нея, веднъж седмично да се пускам на стрим в Kik, първият линк долу в описанието, ако искате да гледате на живо, и да играя примерно час, 2, 3 играта и съответно после ще бъде обработено това нещо и ще бъде качено в YouTube, като в YouTube, ако случайно играта ви хареса супер много и направите много харесвания, примерно на този клип и на следващия, ако правите по много харесвания, ще гледам да качвам по-често. Ако не правите, няма никакви проблеми, аз си качвам когато имам свободно време да снимам, така че споко. Ще видите цялата игра, най-вероятно. Спомням си, като бях малък, имаше една мисия с коле. Леле, човек, то нямаше минаване това нещо. Викал съм бащата, той не можеше да я мине, аз не мога да я мина и си спомням, че само е това нещо не мога да мина и не мога да прогресирам в играта. Сега съм по-голям, имам повече умения, би трябвало да се справя, да се надяваме. Ако я видя тая мисия, директно локинвам и давам всичко от себе си да я мина, не ме интересува. Това е моята мисия в тая игра, да мина онази гадна мисия беше с една кола. За някои хора може да е лесна, аз не можех да я мина, съжалявам, просто не знам, просто не можех. Това е. Така, давайте да почваме. Музиката между другото съм изправил, защото имаме проблеми с копирайта на YouTube. Иначе тая игра с музика ще е много по-добре, но за съжаление няма как. Така. Трябваше да погледна дали има звук. То сещам се аз на време за тези работи. Така, я да видим. Окей. Да, имам звук, всичко е точно. Колко е цветно всичко! Мале! Мале, колко е цветно всичко, не го очаквах изобщо. Тия дънки си ги спомням много по-бледи, между другото. И той е потник също. Добре, графиките са окей. За сега. Чуки муките. О, не, пак има музика. Дано да не е копирайт. Спомням си, че когато излязоха новите версии на GTA с по-хубавите графики, имаха супер много бъгове, супер много проблеми. Минаха доста години от тогава, дано са ги оправили тези неща. Тук го сетъпват братленцето. Welcome home, Carl.
Glad to be back. Видяхте ли му виждата на това? Ви от камерата май не виждате много. Съжалявам, няма как да я преместя в момента. Get in the car. Ease up, man. Damn. Watch your head. Oh, my bad. Get out of here, you greaseball bastard! Stupid Mexican. Oh, hey, sorry. My bad. Hey, man. Мале, колко съм играл на тая игра. Леле, нямам търпение да почна. Мале! How you been, Carl? How's your wonderful family? I'm here to bury my moms. You know that. Yeah, I guess I do. So what else you got shaking, Carl? Nothing. I live in Liberty City Какво now. стават с гумите? Защо бият тези спирачки? Legit. Nah, you ain't never been clean, Carl. Well, what do we got here? This is a weapon, Officer Pulaski, that was used to gun down a police officer not 10 minutes ago. Officer Pendlebury. A fine man, I might add. You work fast, nigga. You know I just Релакс! Релакс тия думички, братан! That ain't my gun. Don't bullshit me, Carl. Yeah, don't bullshit him, Carl. What the fuck you want from me this time? When we want you, we'll find you. In the meantime, try not to gun down any more officers. Y'all can't leave me here. This baller's country. I thought you said you was innocent, Carl. But you don't bang. Става тъмно. See you around. Чакай малко. Carl. Не трябва да е тъмно. Май. That is how an experienced officer Оле, кажи го. deals with a known threat. Oh shit. Here we go again. Worst place in the world. Rolling Heights baller. Let's go. Let's go. Мале. Стига, че говорил, брат, дай ми да играя. Играя ли? Какво става? Let's go. Как се влиза тук? Не се, с Ф. Добре, окей. Мале, нямам търпение, човек, нямам търпение. Сега, каква беше процедурата тук? Спамя W? Просто го задържам. Окей. Гаранция ще се пребия някъде, аз съм сигурен. Мале, колко ми е готино. Леле. Нямам думи, човек. Брутална е тая игра. Някои по-разглезени дечица биха казали, че графиките не стават, ама за мен са топ тези графики. Тук някой искаше да му боцка, май. Трябва ли да сляза? Ето и колата, не виждате ли го? Това беше проблема. Знаете ли, че май от фреймрейта трябва да го сваля надолу, за да няма проблеми. Така тая къща е много по-странна и карал е много по-шано, отколкото си го спомням. Лицето му се е много... Как да го обясня? Не ето и де беше. Имам чувство, че те от Rockstar просто са отделили контраст на играта и са написали ремастър. Или там Definitive. Големия смок трябва да дойде след 3, 2, 1. Сега! Почти. На косъм бях. Not even close, май. Още не се е появил. Ай го. Hey! Big Smoke! It's me, Carl! Chill! CJ. Oh my dog! What's up? Hey, baby. You okay, man? Nah, man. It's my mom's, homie. Hey, I don't know why this had to happen, but I promise you, I'm gonna find out who killed your moms. The streets is cold. Този дебеля, защо ми прилича на... We are blessed. Той за боулинга, как се казва, кегла. What fucking book? То дебел горе, главата му... заоблена. But right now, we gotta take care of our business. Go see your brother at the cemetery. Come on, let's bounce. Тук до някакви гробища щяхме да ходим. И после ония халки щяха да ме прецакат, докато съм с колелото, ще дойдат да ме стрелят от една кола. Мамичката ви аз, че нямам пистолет. Чакайте сега. Командите, какви бяха паролите? Следващия път ви казвам, готов съм с... тук и те си напиша на едно листче всичките пароли, дето мога да намеря. Почвам да ги цъкам, не ме интересува. Hey, what's up, y'all?
Look who I found hanging around. Carl, hey, good to see you. I can't believe she gone, man. That's another funeral you ran away from, fool. Just like Brian's. Hey, she was my mama too. Not for the past 5 years she wasn't, nigga. And where the fuck you think you going? What? Get out my face. I'm going to see Caesar. The hell you are, girl. You ain't messing with them essays. You know we beefed it. They ain't nothing but a Look, bunch I of love lowlife. women. What the fuck are you? At least I got principles. Oh, and I guess that Нечто makes you an карат. upstanding American. Carl, tell him. Carl, don't tell me shit, As long bitch. as he treat her right, disrespect you, and he How the did. hell you gonna say that? Like it's any business of yours. Fuck you, sweet. Oh, shit. Asshole. Here we go again. Real fucked up. Everything. What you mean? What, apart from your mother being dead? Някой се стреля отзаде, чувам ги. Here, let me show you running, man. Tony's buried over there. Little devil over there. And big devil over there. Man, it's just crazy. Everybody blasts on food first, then ask questions second. Checkpoint сейф. Автоматично ли се сейфват тези работи вече? Ballers! Drive-by! Incoming! We gotta get back to the hood, man. It's too crazy Шалките ми around here. вибрираха Grab a чак. bite Леле, and че е pedal. силно Either това. you ain't forgotten that. Моле. Ова, сори мотори, братленка. Аха, с това скачам, what? Оле, карам назад. Майко, аз съм най-лудия. Не се прибивай, не се прибивай. Some, huh, CJ? Най-лудия съм аз. Имам ли оръжие? Нямам оръжие. Моля да вземам мотора и да нямаме проблеми. Things has changed around here. CJ, watch your back around here, man. How I О, get so те си back? идват. I thought this was family's turf. Yeah, it's Temple Drive family. We don't roll with them no more. Много е готина тази игра. Между другото, аз тук знам пътя на издут, тая мисля, съм минал общо около 3 пъти. Йош! Леко, леко с пистолет. А лекичко само. Без резки движения. Ето къде имаше нистабала. Ай, там деца блъснаха у нея. Имах някаква мисия, това си го спомням. Move it, CJ. Shit, a baller's car's onto us. Split up. Keep up, motherfucker. Тук си спомням, имаше някаква мисия, дето ние бяхме в кола и те я нагонеха и аз фейлвах отново и отново мисията и накрая просто набих им рязко спирачки, те се забиха в мене, извадих базуката, те тръгнаха да бягат и ги гръбнах. Без никакви проблеми минах мисията. Накъде сме? Надясно. Окей, окей. Те ще настигнат ли скоро? А, лад, къде са още, бе? Трябваше да има някакви гадни копеленца зад нас. Нещо ги загубихме. Ей, тук спомням, че един път бях паднал. Докато я правих тази мисия. Ууу, пречакват ли на? А, не. Мале, много маки в тази игра, наистина, човек. Аз знам на къде сме, братленцето ще дойде ли? Олеле, опа! Опа, загубихме пат. Не! Чай, че се да гледа горе! Не! Копеле! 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 Мога ли да изляза от там? Оп, оп, айде дръпц. Хе-хе, айде задърпай. Така. Хубаво е да не сме дебели, между другото. Много е важно да се движиме и да не сме дебели. Оле. Те почти да настигнаха. Сега ще видя дали имам проблем с преймерейта. Така, то ще посегна на смолка. Имам проблем с преймерейта. Гледай как се колатят. Нямам проблем, what? Верно на тази игра няма да ги имам тези проблеми като на оригиналната. I got a whole lot going on. I'm tired. I'll catch y'all later. Hey, yo, just drop in. We all hanging out. Gia, and get yourself some colors, fool. And a haircut. It's embarrassing to be seen with you. От отбор в зелените сме в момента. Оле, престрелките отзаде. О, гаражчето, леле, какви хубави работи съм вкарал там едно време. Сега вари ги търси.
Така, мога ли така леко тактично да вляза? Let's go! Така, туториал ли получавам? Така, save the name, pick up the icon, така. Ако сейвам с 6 часа, ще отидем в бъдещето. Така, тук не можеше да се влиза и тук вдясно можеше да се влиза. Това, чакай, това са офетки ли са? Да може и тук и тъй като легне и лъскам бастуна, да, окей. Тук се преобличахме. Да, там сейфаме. Да сейфам ли? То някакво сейфам. Още нищо не съм направил. Така, отиваме при голямото Р. Някой ме звъни. Ей, GG! Чай, това отмислете ли? Hello? Hey, thought I'd explain some shit. Sweet. Hey, what's up? Since you've been away, shit has changed around here. Grove Street families ain't big no more. Seville Boulevard families and Triple Drive families are beefing and split with the Grove. Now we so busy, Setchup and Ballers and Vagos have taken over. So watch your stuff out there. Yeah, I hear you. Thanks for the heads up. Don't mention it. Добре, я да видим пред това какво става. Не и тези песни, моля ви се, не и тези песни. Seeing my homie. What's up with you? Yeah, homies. Yeah, it's good to see you back. No homie love? No hug? Oh, for sure, my nigga. My bad. What's cracking with you? Hey man, what you Абе, strapped CJ, for? защо и Man, some piece of някакъв place изгърбен на hard ръцете hitter, са, но на man. много странно Shit's място. beautiful. Teach her on a lesson. The fucking Grove Street. Защо рамото ти там долу е лошо? Какво I'm се случва? always there. Let's go, bitch. Ми! Hey, show me how they drive Много on the тегав East тип Coast, той е. homie. Така. Братенце, не си готов за моето каране. Най-добрият шофьор си взел. Hey, old Reese still run the barbershop? Like a raggedy ass Ти що не се motherfucker. затваря, бе? Аре, затвори се, бе. Remembering years ago, Ай, затвори се, бе. the way I let that old А, dude така. in my head. Yeah, I think I'd get cut up. Whatever. You got 5 minutes, I'll be cutting you like a DJ. So when you roll Аре, off карайте, again, момчета. Nah, I'm thinking of staying. why? My family, the homies is here. We were always here, fool. Yeah, but now I'm back, and I know what I've been missing. Don't expect me to kiss your ass or nothing. You still a buster to me. Така. Мога да местя колата? Какво? Аз съм супермен в тази игра. Какво се случва, бе? С тяло местя колата. Определено не е счупена тая GTA. You got a style in mind? Как да ги селектна така? W за use. Use. Искам нещо само с мустак, ама не такъв мустак. Искам само катенарче. Има ли такъв вариант? Това май е само катенарче. И я мога ли директно... Да прилича на мене, бе. You go, son. Той е с катенарче, аз съм с катенарче, аз съм черен, той е черен. Всичко е точно. Have your back, son. В смисъл, черен от кръст надолу исках да кажа. Сама си, иначе да, горе е бял. Shit. I told you he was crazy. Man, you jacked up. Man, what's this? Shit look ridiculous. No respect for the hood. All clean as shit. Looking too skinny, CJ. I wanna get us something to eat. I'm gonna finish this. Then I'm gonna take care of business. Иска да отида да ям. И ще направи някоя глупост. Като например да влезе с помпата вътре да стреля всички. Ако ям прекалено много, ще станете бел. Няма да се притеснявате. Пише ме да видим дали помня в командата, която последно съм писал някъде 2010-11. Окей, не я помня. Не я помня. Хесояма го знам, ама другото не го знам. Now you got the cooties, jackass. Така. Choose a blend Какво of става, cheese and fat, sir. Мицка. Окей, купуваме го. We're out of napkins. Хапнах ли? Purchase. Watch it, it's hot. Да, 3 пъти купих, стига толкова. О, гледаме Бъртов чет, гледай какво прави сега.
пищак, пищака. Нямаш за помпа, сигурен съм. Give up the money. This a raid. То преди редо не се вижда кой е. It ain't me, fool. No one else is that small. I feel sorry for your dad. Shit, Не you съм аз, crazy. вика. Let's get up out of here. Same old CJ. Buster. Straight Buster. Oh, shit. Run. This pizza parlor's no pushover. Харе, качва се, че на гръм. Майко, бързо. What you waiting for, Бързо. Take us back to the grove, motherfucker. Чай, че ти обръщане. То има ли как да гръмне? Ей това, за резервуара. Там директно гърмяха колите. А ако го шибли, няма да е много добре. И защо играя по тъмно? Май трябва да сейфам играта, за да играя по светло. Така, ако ще сме готови. Цак, спирачките. Оп. Better drop by and see Sweet. He's been yapping on about that graffiti too. Later, homie. Мале, много добре. Майко, какви пиксели, само те се тресат. Insane графики, by the way. Holy moly, те се тресат. W игра, уважаеми дами и господа, напишете едно W в коментарите за тази игра. Много добре. Напреднала технология, цицките се тресат. Топ. Така. Чакай, това сега ли е? Да. Autosave имам. Окей. Ама все пак трябва да направя сейв, за да може да стане ден. Чакай, кое е аутото? Ето това. Така, все пак трябваше да го направя, за да стане ден. Мерси. Така, локин сега. Sweet! Тук имаше пищак някъде. Спомням си, някъде горе се качваше за пистолет. What you think you back on the set? I told you that, bro. Your word don't mean shit around here. Come on, man. Give me a break. We gotta go hit up the hood. Hey, CJ. Let them know you back on the set. The Johnson brothers is rolling again. Take this paint and go hit shit up. Start with our own set first. Later on, we spread out, take the whole hood back. You already spreading out, fat man. Let's play. Let's see what you got, poor chop. Порк чоп му Hey, вика. wait up. Ah, thought you hang with your brother. Абе, мога ли да го взема сега или трябва да чакам да свърши мисията? Или не беше пистолета, а Удзи беше. Може и Удзи да е било. Мога ли да отида... Как се качваше да люта и тук може би ще се измисли нещо. Ехо. Чай малко, какво? Да, разбрах, че си просто... Чакай, то автоматично се блъска само. Добре, от тук те ли се качваше... Има ли как да го видя от тук? Ако направя така... Не мога го видя. Абе, най тая къща май беше пистолета или Удзито. Така, сега, какво с спрейчето отиваме някъде? CJ, I warned you. Този какво ми вика, бе? Да не съм виновен, че съм ударил колата. Ще кажа, че всеки ден карам колите в GTA San Andreas. Watch for those rollers as I tag this up. Grand Theft Auto. Окей. Добре. Тук си го спомням това нещо, съм обикалял като луд да търся къде са тези работи и никога не успях да ги намеря. Така и не успях да ги There's намеря. another two-baller tag. Просто нямат намеране. Преди... Останаваме. Преди нямаше YouTube и да гледаш и да си минаваш мисиите, трябваше сам да си търсиш нещата. И бях намерил 80 и нещо бях намерил между другото. Чакай какво? Тук има още нещо. Ей, тук отзад. Ей, тук. Добре. Сега още ще ме пресрещнат, че тръгнат да ме бият между другото. Това си го спомням. Готови ли сте? 3, 2, 1. Сега. Окей, може би лошите не бяха лоши тук. По-нататък имаше нещо.
Защо така бъгвам, между другото? Знаете ли какво ще направя? Я да видим. Така, по-добре ли ще е? О, май по-гладко върви играта. Кой ме стреля, бе? А те се стрелят тук, окей. Щом не стрелят мене, няма никакви проблеми. You hit this up here, and I'll go up and do another hood. Кое е това тук? Чуки муките, майко, чуки муките ма гонят, така. Да, куките и тези глупаци сега и те ще искат някакви проблеми. Аз още нямам желязо в мене. What the fuck? Но Ингребаровски, релакс, така, ще видиш IQ-до. What's up, Grove Street? Бягай! Така, бързо. Охо, тук малко паркур ще правиме. 3, 2, 1, хоп. 3, 2, 1, хоп. Аре да се наберем с тези столети вместо ръце. Тук го помня графитация. Тук ти отпреде беше. Така. Кой ще иска проблеми сега? Кой е следващия, дето иска проблеми? Май никой. Това е странно. Идвам, бе, спокойно. Така, тая игра максимум 120 FPS цъка. Иначе бъгва. Ле. Тоест не иска проблеми, то е хубаво. Like riding bike, ain't it, boy? Yeah, it all comes back. How you doing on the Fetty? I'm kinda short, you know. Crash took all my paper, man. Left me with nothing but small change. Here, get yourself a beer or something. I'll catch up with you. Как ходи? Йоу, първите ми $200 е скаране. Това е много добре, между другото. Така. Спрейк е now available. Ага, трябва да се прибирам вкъщи да се вземам спрейче, окей. Имаме още една мисия с него. Сега дайте да измислим как да се кача горе. Защо мисля, че трябва да се кача от тая къща и после на другата? Така, някой ми звъни. Ало, да. Господин президент, какво има? Майко, гледай какво става. Тръс. О, вие не виждате от камерата ми. От 17 плюс. Ой, те се тръсят. GG. You watch your tone, boy. Now listen, I've got a message from Officer Tenpenny. Don't try and leave town. That would be a big mistake. You hear me? We're watching you. Whatever you say, bitch. Още ме се карат и не иска да напускам града, но няма никакви проблеми. Аз себе си не съм тръгнал да напускам. Така, мога ли директно да направя хоп? Не, what? Чакай, това не можех да го правя до момента, затова ли не можех да скача? От тази къща изглежда се едно, мога да се фана за това. Хоп. Аха, окей. Така. Ама да ти го... Правиш, брат. Оу, добре. Айде, GG, имам желязото вече. Как да го сменя? Охо, имам 50 патрона, обаче. Той не е много добре. Тук имаше нещо, колкото повече стреля с дадено оръжие, толкова по-добър ставаше и май мога да имам две узата едновременно, когато подстрелям с узото. Така, само че е време да правим мисия. Cleaning the hood. Окей. О, тая музика гаранция ще е копирайт. What's up, y'all? What's up, CJ? What's crack? Man, all they care about is smoking and money. You can't knock a homie's hustle, sweet. And marks ain't soldiers. They idiots trying to be businessmen. Yeah, but they down with us, man. All they down with is money. CJ, go down there and show these fools you mean business. These chumps from the ballers are sweating the homies. Go put pressure on them. Let's do it. We've been putting time in the hood, but we gotta get the homies back together. Like the old days. Yeah, you right. So you and Ryder gonna handle your business. Man, they're slang to their own mama. They don't care about nothing. You're naive, my friend. We gotta keep our focus. We need some backup. You seen Beat Up? But him and the homeboy Bear, they good to have on our side. Oh, Big Bear? Yeah, them bass slangers gonna be sorry now. Hey, Beat Up is only a couple of blocks away. Какво ми стана с графиките? Yeah,
You try to get any of these crackheads to help you out. No wonder the families ain't up on it. Apart from Smoke, Sweet, and you know yours truly, Grove Street don't bang no more. Yeah, just get blown. Човек, така са много по-хубави. Защо до сега бяха някакви шано такива, oversaturated. Сега са топ. Ехе! Ехе! Лошите ли ще бият тук? Hey, slow down, fool. You don't even know which door it is. Whatever, man. This it? Yeah, this it right here. Open up! You sure he still live here? Fool, I told you this it. Open up! Who the fuck is it? CJ, the fuck you want? Get the fuck out of here. Wait, hold up, man. What happened to For Life, nigga? The only thing that matters is the hood, homie. But you'll never understand what getting this money is like. You know what, man? Get the fuck out of here before you be laying on your back. Ехе! Check this fool. Много тегав тип. Bear? Big Bear. О, Hey, you still from the hood, наркоманчето. homie, or Nah, what? the only thing Bear give a fuck about is smoking and keeping my house clean. Ain't that right, Big Bear? Hell yeah. Hell yeah what? Hell yeah, sir. Now go make that motherfucking toilet spark. No, man. Man. Bear, come on. Everyone likes to party sometimes, CJ. I'll see you around. Stay the fuck from round here, punk. Hey, nigga, fuck you. It's just fucked up. I see what you mean now, man. If Crack can do that to Big Bear, turn him into a base slave, the average motherfucker ain't got a chance. Damn dope fiends and drug addicts everywhere in the city. Piss me off. Look like it's up to us then. Let's just cruise through the hood and find us somebody selling. Master. Пак стана леко жълтичка играта. Явно само през деня с хубави графики. Така, сега. Да го убивам ли или не трябваше да го убивам? Май с бухалката трябваше само да го думкам. То със зеленото ли е лошия? Аз нямам бухалка. Чай, какво? Ти ли ще ме дадеш бухалката? Аре, братчето. Давай след мене, спокойно. Ще пазя. Давай, пресичай. Няма проблем, моето момче. Хайде. Леко да не те блъсне колата, просто. Айде по-бързичко. Как се доджва в тази игра? Ари, помогни ми, бе! Виж го как седи и гледа. Ей, Турхан. Ей, ще взема батата и тебе ще набия накрая. То добре ли е? Трябваше ли да го убивам? Ако трябваше, имах пистолет. Можеше просто пил и да приключва всичко. Майко. Той жълтото ми идва повече. Hey, ain't that front yard turf? Man, are you a buster? Nah, I'm down, homie. Hey, grab hold of that bat over there. Абе, Man, we on a serious защо mission такива now. цветовете много са странни? Така ли са били винаги? Аре, уде ми, братовчет, къде си, бе? Майко, ти си... Добре, обясни ми как да те чакам, като си тъп. Погледни са какво правиш. 2004 бота, нека... нещо време, че не мога да говоря. Така, идваш ли, приятелче? Да те чакам ли? Май ще се наложи да те чакам. Влака няма да назима днеска, това е хубаво. Ама стига бяга, смисъл стига спира да бягаш. Yeah, let's shoot through and introduce ourselves. Good afternoon, ball of dope pushers. Grove Street. Значи отзаде прави трави, GG. Вижте през вратата какви работи се случват. Тост пак. Grove Street fool. Grove Street going down. Ninja these motherfuckers. Кой е следващия? Да се изкрила. Няма. Аре, дай да си ходим. Стията с... Тя вече е прецакана. Now ballers know Grove Street families on their way back up.
И как да се превера? Къде е колата? О, късти е! Oh man, they Ама gonna помогни ми! at us. Man, I'll warn the gang later. For now, let's just bask in the silence of the motherfucker. Wait up, CJ! Кой стреля, бе? Не. Ари, бе, брат! Ари, че много... Така. Дай тая кола. Че този не може да ходи. Тес не трябва да ме фаща, защото мисля, че ма... Respect Grove Street, huh? Колко патрона имам? 14. Трябва да ги използвам добре. Преби го. Бързо бе, просто. Качвай се. Дай. Давай. Майко. Те са най-лудите, брат. Ще ми спукат гумата много яд. Какво стана? Лудия ми, братовчет се взе. Бягай. Кажи ми, че не си умрял. So what? You just a crime statistic? Така, давай да се ходиме. Давай да приключваме цирка, че положението не е добре. То какво стана? Престрелка с куките, с лошите, гърмежи на коли. Maybe these fools should be up for some real banging. Yeah, Grove gonna get back on his feet now, for sure though. Later, homie. Уважаеми дами и господа, ако искате вие да видите това на вашия екран, да чуете този звук отново, харесайте този клип и не знам, примерно на 100 харесвания снимаме втория и го качваме възможно най-бързо. До тогава абонирайте за канала с камбанката и се виждаме в следващия клип. Чао!